Приятелчета, лежейки си тук на тревата на стадиона в Драгалевци, след като правих обиколки, малко преди да стъпи голямата софийска жега към 10:30-11, се натъкнах изневиделица на нещо много интересно. Може би си спомняте преди време, когато сестрите Уилямс, да, Винас и Серина, започнаха да доминират световния тенис и се заканиха, че могат да победят който и да е мъж извън първите 200 в световната ранглиста. И тогава един германец, 203-ти в ранглистата, разцъкал преди това малко голф, изпил две бирички, дойде на кората и ги би и двете. Нещо подобно се случва и тук, близо до мен. Пак има мрежа, пак има топка, но защо да ви го разказвам? Най-добре е да го видите сами. Преди това да ви напомня, че за мен е много важно, гледайки клиповете ми в YouTube, да се абонирате. Така помагате на канала ми да се разраства, а за това аз ще съм ви много благодарен. Пичове, здравейте! Намираме се на стадиона в Драгалевци, на игрището за джитбол. Какво е джитбол? Игра, която се нарича в повечето държави футбол-тенис. Мрежата е за тенис, а топката за футбол. Може да се играе по единици, по двойки, по тройки. Изпълнява се сервис и може да се играе с крак, глава, гърди, без ръце, естествено. Имате по две докосвания и трябва да прехвърлите топката от другата страна. Ако съперникът ви не може да я върне, точка за вас. Прекрасно изпълнение на Попадинова и точка за нея! Боби Орлинов се опитва да противодейства, но не му се получават нещата. Явно не е концентриран. Ей, тук има нещо нередно май. Абе, тия да не са гаджета. Боби, абе, кажи нещо за твое оправдание. Ами, взаимствайки добрата практика, наложена още от САЩ 9-4, че трябва да си на басейн преди много важен матч, преди много важни срещи. Аз направих абсолютно същото преди много важния матч на джитбол срещу Евдокия. Оказа се обаче, че нито съм Стоичков, нито съм Балъков, нито съм някой от големите герои на българския футбол. Само се изморих, дехидратирах се и доста лош афект се оказа на цялостното ми представяне, всичко това, което се случи. Но пък за сметка на това, преди мача на джитбол хубаво се изкарах. Да, загубих обаче пък в живота, не може всичко да имаш. Следващия път обаче ще се опитам с пълни шепи да греба, пък помога и да победя. Ако видеото ви е харесало, ударете палчето и го харесайте. Също така можете да се абонирате за канала ми, за което ще ви бъда много благодарен. Чао и до следващия път!